Раля, според теб от какво боледува днешното семейство? Освен, че от липсата на ценности и че ни са насъдени разни разбирания, западните теории, че човек трябва да е индивидуалист. Реално мъже и жената не знаят къде стоят в семейната единица, нямат идея кой каква роля има. Да не говорим отделно, че в тия разбити семейства, които виждаме в момента, мъжа и жената не са научени как, нямат пример, не са им дадени примери в техните семейства, съответно не знаят как да създадат семейството, как да го задържат, какво трябва да правят. Много жени не знаят, че тяхната роля е да сплотяват, да създадат семейната динамика и всъщност, както казваме, мъже е главата на семейството, обаче жената е врата и когато жената не знае на къде да се завърти, цялото семейство страда от това. Съгласна с теб. Дано да имаме такива въпроси, защото аз също смятам, че всичко започва от семейството. Ти, ако имаш здраво семейство, имаш здрава динамика там, всичко друго ще ти се случва по-лесно. И манифестирането ще се случва по-лесно, и бизнесът ще се случва по-лесно, и като цяло качеството на живот, децата ти ще бъдат по-щастливи, по-свободни, по-будни. И така, вече имаме първи въпрос, хора. И е тема, към която се връщаме в последните няколко дни, няколко пъти с различни хора, така че мисля, че ще бъде много полезно на всички. Как да се сложат граници на майка, която иска да контролира живота на вече пораснала 40 плюс дъщеря, без да е грубо и тя да се почувства наранена. Живеят заедно от 2 години. Няма как да е политически коректно, общо взето. За да разбере човека от среща и то по-скоро ние не го правим за човека от среща, ние работим общо взето с аза си, защото той привлича такива хора и такива ситуации и в крайна сметка, когато изпадне в тая ситуация, трябва да извлечем това, което всъщност на нас ще ни служи и то е наистина да поставим твърда граница. Дори когато става въпрос за майка или за баща, нали, най-важните уж хора в нашия живот, това може да означава пълно откъсване. За да може ние да сме добре, за да може някакси да видим кои качества всъщност ни липсват, че тези хора по този начин ни потискат. И всъщност те не ни потискат, а ние го позволяваме това нещо. И дори да значи това да ги изтрием за месеци от живота си, дори за по-голям период от време, но да съхраним себе си, защото в крайна сметка ние сме най-ценните в нашия живот. Аз съм забелязала, че когато някой има подобен казус, всъщност имаме ситуация на неотрязване на пъпната връв. И тази ситуация винаги е от детето, а не идва от родителя. В развитието на един човек идва един момент, в който ние имаме нещо като възстанието на детето към родителя. Това възстание на детето към родителя всъщност е едно процес на възмъжаване, да го наречем така, процес на порастване, някакъв ритуал на порастване, в който ти трябва да докажеш на родителя, гледайте и животните какво правят. Ти трябва да докажеш на родителя, аз вече мога да поема грижа за себе си. Мгм. И ако ти не го направиш в определен момент, родителя продължава да се държи като с дете към детето си, защото детето продължава да се държи като дете с родителя. И в определен момент от живота всъщност ролите започват да се обръщат там, нали, където имаме сравнително здрави отношения, защото има много ситуации хора, има най-различни отклонения, има най-различни характери. Можем да се сблъскваме и с противоборство между дете, което е жертвата герой и родител, който е нарцисист. Толкова са различни и широкоспектърни. Сега, нека да говорим по принцип, защото не знам какви са подробностите на този казус. Обаче, да, първо, че трябва да имаш възстанието на детето, което показва, че вече можеш да се грижи за себе си. Второ, трябва да разбереш, че всичко идва от теб и че когато тръгваш да реагираш към родител или към който и да е, към съпруг, към съпруга, към някой, който ти е близък в момента или друг роднина, с който имате много близки отношения, когато тръгваш да реагираш, първото нещо е да си кажеш, чакай малко. Аз в момента чета за думите нещо. Защото винаги има нещо, което стои за думите. Никога не е... Сега, що ли си взеш жилетката, като излизаш? Или пък това каза ли го в онзи разговор? Тоест въпроси, които
на нас ние можем да ги разчетем като и сега смята ли наистина, че съм толкова глупава, че да не си взема жилетката? Или пък трябва ли да ми се намесва в всяка една подробност от разговора, все едно аз съм малумна и не мога да взема някакво решение и така нататък. Когато обаче аз изхождам от аза на възрастен човек, вече мога да видя за думите нещо по-различно. И това по-различно е, например, чакай малко, защо ми го казва? Ами всъщност не иска да се чувства излишна. Това е съвсем различна гледна точка, нали? Какво мога да направя така, че да не се чувства излишна? Аз вече прибирам отговорността обратно към себе си за създаването на тази ситуация. И за да не се чувства излишна, мога да й кажа, о, колко си ми грижовна, много, много си мила, благодаря, че ми напомняш. Защото това не ме смалява. Защото аз в момента по някакъв начин успявам да се погрижа за чувството на този човек. Но искам да кажа и нещо друго, че ние не сме длъжни, не е наша отговорност да правим хората щастливи. И тези от вас, които са имали подобни ситуации в личния си живот, може би сте забелязали вид хора, които казват, ти ме съсипа, ти ме накара да се разболея или какво ли още не. Когато обаче аз знам, че среща си имам човек, който е жертва, това е типа аз, който е жертва. Каквото и да направя, каквото и да дам, това няма да промени аза на човек. Освен ако не съм тренирана в биология на промяната и не успея да направя този преход за него, да предвижа прозореца на Овертон и да му помогна да смени аза. Ако аз не мога в момента да направя това, не знам как, или нямам капацитета, или нямам желание, прибирам обратно отговорността към себе си и си казвам, никой от нас не може да очаква света да изиграе някаква сценка, някаква роля, за да можем ние да си кажем най-накрая, о, щастлива съм. Това важи и за нас, и за околните. Дайте ноу-хау. Даваме ноу-хау от нашия си опит. Въпрос е следния. Здравейте, имам три знаци на 5 години и те постоянно се карат за играчки. Общо взето за това, което е едно единствено. Ако имат три еднакви играчки, не ги поглеждат. Имам чувството, че го правят нарочно. Това е въпрос. Какво казвате? И моите деца се карат за играчки, все още, колкото и да ме е знат още мене. Обикновено ги оставам да се разберат. Преди това съм обяснявала, че може първо единия да се поиграе, после другия, или пък да се измислят нещо, в което всички да са ангажирани. Нали, някаква игра, която да включва тая играчка, да се подават, примерно, ако е топка, нали? Могат да седнат в кръгче да се подават топката. Моя най-големия е на 13 и съответно той също все още се кара с най-малкия за играчки. В крайна сметка ти ме посъветва това, всъщност да ги оставям да се оправят, защото преди това и аз влизах в едни такива словесни войни с тях и да я обяснявам и така нататък, но в крайна сметка децата трябва да се научат, всеки трябва да се знае мястото и трябва да се научат как да се саморегулират. И то точно в тия спорове и в тези къвги се научават кой кога може, кой кога не може и така нататък. Така че аз смятам, че това е изключително полезно за тях. И нали, естествено, ако вече не се избият нещо, нали, някой да стане нещо, някаква ексцесия, тогава е полезно за тях. Така че, да, децата трябва да могат сами да се разберат помежду. Да. И при мен е същото. Аз много често изобщо не се намесвам, когато те се карат за нещо. Най-много да подхвърля, не се карайте, бийте се. Обаче това е... Аз искам тези деца да могат да се научат на... Примерно, не дей да плюш, когато не можеш да летиш. Това е много важно качество в живота, нали така? Също така да се научат как да могат да летят, за да могат да плюят тогава, когато искат. Това също е добро качество. Да се научат на преговори. Как децата ще се научат на преговори, ако аз дойда и ги въдворя? О, ти сега дай това нещо примерно на сестра си, как може да ни го даваш? Тя преди малко ти даде еди какво си, как може да си толкова неблагодарен и така нататък. Ако аз не месвам по този начин, да, децата ще бъдат въдворени много бързо, нали, всеки ще отише там, единия ще е сърдител в единия ъгъл, другия ще тържествуваш в другия ъгъл, обаче те няма да са се научили на нищо. И аз смятам, че системата, учебната система, училищната система, детската градина, също така, която съвпада към тази категория, те учат децата
много вредно за тях да разчитат на авторитети. Ела, извикай учителката, отиди, извикай майка си. Та има неща, за които ги уча, че когато стане еди какво си, отиваш веднага казваш на мама или на тата. Обаче има неща от ежедневието, за които ги уча да се справят помежду си. И те свикват. След това вече, както съм го казвала, мисля, че и във втора част на въпроси и отговори бях казала нещо подобно. След това вече привиквам ги по-отделно и започвам да ги уча. Ти знаеш ли защо не получи тази играч? Защото еди какво се еди щос. И това нещо можем да започнем да го правим от много ранна възраст на прост език. Сега, деца, които са в категория бебета, това не важи за тях. Там, примерно, бебетата ги разсейваме. Както съм ви казвала, баба ми казваше, не му се кара и приложи го. Бебетата ги разсейваме. Виждаш де бебета там, едното бам с играчката, другото по главата и веднага казваме, я виж там една гугутка минава. Или пък, кой иска сок? Нали? И изведнъж всички погледи са към нас и вече нямаме никакъв проблем. Обаче има и други неща.